Здравейте, приятели! Добре дошли в мой YouTube канал. Днес за вас ще приготвя плодова торта без захар. Ако искате да разберете точния начин на приготвяне, изгледайте видеото до край. Приятели, това са продуктите: пчелен мед, нишесте, брашно, набухвател бак пулвер, есенция ванилия, какао на прах, яйца, мед разтворен във вода, сушени кайсии, ябълки и зехтин. Изсипвам си яйцата и ги разбивам. Ето, яйцата са ми добре разбити. Сега ще си добавя бак пулвера в брашното и ще го разбъркам добре. След което ще си го изсипя при яйцата. И отново разбърквам. Смесвам какаото с нишестето. Отново разбърквам. Изсипвам нишестето с какаото в сместа от яйца и брашно. И отново разбърквам. Слагам изсушените кайсии в сместа от вода и мед, след което ги блендирам. Тази смес ще прибавя към другата смес. Сипвам си зехтина. Слагам есенцията от ванилия. Намазвам си формичката с малко зехтин. Изсипах сместа във формата. Подреждам нарязаните ябълки, като започвам от средата. И слагам във фурната да се пече. За крема към извара добавих портокалов сок. След малко ще сложа и мед, за да мога да го завърша. Добавям и лъжица мед. Приятели, ето го готовия ми блат. Сега ще му сложа кремчето отгоре. Приятели, това е нашата торта без захар. Ако ви е харесала, не забравяйте да се абонирате за моя YouTube канал, да харесате видеото в канала ми и да направите за своите близки.